Втората среща реванш между ЦДНА България и Партизан Югославия. След трудно извоюваната победа в София, тук възможностите на българските футболисти бляснаха с пълна сила. В 23-та минута Цанев открива резултат. 1-0 за ЦДНА. През второто полувреме Якимов увеличава. 2-0. Югославяните напират устремно и Галич бележи почетния гол за своя отбор. Една атака на Колев носи дуспа във вреда на Партизан и трети гол за ЦДНА. В последната минута Панайотов затвърди победата. 4-1 за ЦДНА. Пътят към купата за първенството на европейските шампиони остава открит за българските футболисти.